Здравейте! В днешното видео ще ви разкажа за Северна Корея. Ще разберете за нечувани правила и закони, които хората трябва да спазват там. Бих казал, че животът им е откачен, но те просто не го осъзнават. Останете до края, за да разберете повече. Жителите на страната не наричат себе си севернокорейци. В миналото Северна и Южна Корея са били една единствена страна, обединена в продължение на дълги години. Но след Втората световна война двете части се разделят. Що се отнася до Северна Корея, технически те са Корейската народно-демократична република. И въпреки, че могат да контролират само северната част, наричат себе си корейци. Те смятат, че хората на юг също са корейци, но са потиснати от нелегитимно правителство. Тъй като до края на клипа ще чуете още доста фрапиращи неща, интересно ми е вашето мнение, така че напишете в коментар какво мислите за Северна Корея и дали бихте живели там. Почти съм сигурен какъв ще бъде отговорът, но все пак искам да чуя и вас. Един от следващите закони, за които сега ще ви разкажа, наистина доста ме втрещи. Ако живеете в Северна Корея, трябва да се надявате вашите предци, дядовци или бащи да са свестни хора, защото в Северна Корея се използва така нареченото семейно наказание. Този термин се използва, за да се опише ситуацията, при която не само лицето нарушило закона бива преследвано и наказано, но и неговото семейство, включително родители, братя, сестри и дори децата на нарушителя, които даже може още да не са родени. Тази жестока практика дава началото си още от първия лидер на Северна Корея Ким Ил Сун. Семейното наказание може да включва изселване на семейството на нарушителя в работни лагери, лишаване от права и привилегии, както и физическо наказание. Тази практика е изключително контролирана и строга, като за нея се изисква семействата на нарушителите да проявяват лоялност и подчинение на режима. По този начин имате шанс да се избавите от тази мъка и наказанията, които грозят вас и вашето семейство. Представете ли си да се родите в затвора, защото примерно баща ви или дядо ви са откраднали нещо? През 2014 година в Бразилия се провежда световно първенство по футбол, на което участва Северна Корея. Специално за повода правителството наема актьори, които да подкрепят севернокорейския отбор на първенството. Както можете да се досетите, севернокорейците не са голям футболен колос и те отпадат от световното първенство след 3 загуби в групата. Но според новините, предавани по севернокорейските телевизии, нещата не са точно така. Северна Корея са успяли да победят с 2-0, 3 и 4-0, съответно в другите два матча останалите отбори и са се класирали за осмина финал. Според някои информации в интернет, след като се е завърнал националния отбор по футбол в Северна Корея, така леко футболистите са поизчезнали. Според някои информации те са изпратени в концлагер, където да изкупят греховете си от слабото представяне на световното първенство. В тази страна дори не можете да имате прическа, каквато бихте желали. Във всеки салон има табла с по 15 прически, съответно мъжки и женски, от които да си изберете. Това правило е въведено през 2013 година, като при жените има и още няколко ограничения. Младите и необвързани жени трябва да имат коси, които са по-къси. Ако вече сте олегнала и омъжена жена, можете да си пуснете малко по-дълга коса. Другото ограничение, което имате при прическите, е, че в фризьорските салони има само един цвят боя за коса и това е черната. В Пхенян, столицата на Северна Корея, кучетата са забранени. Там не можете да имате домашен любимец куче, тъй като това може да доведе до замърсяване на града. Именно поради тази причина те не са позволени. Аз съм сигурен, че това е един много добър закон и кучетата са виновни за цялото това замърсяване в целия свят. Тя каква била работата? Кой да се сети тук за тези неща? Северна Корея е известна със своя култ към личността, особено към лидерите на страната.
Този култ се концентрира около членовете на севернокорейската династия на Ким, която управлява страната от създаването й през 1948 година. Севернокорейците са научени да почитат лидерите си като непогрешими, недостъпни почтеници, които са спасителите и водачите на нацията. Общо взето те са техните богове. От 1948 година до този момент управляват трима владетеля от династията Ким. Техните портрети и статуи са разпространени в цялата страна и те трябва да бъдат отразявани с уважение и почет. Дори има специално изискване да си направите снимка с някоя от тези статуи на владетелите, но за това ще чуете малко по-късно. В Северна Корея има специален култ към рождените дни, но това са рождените дни на лидерите. Те се празнуват като национални празници и хората участват в публични мероприятия, за да изразят своето почитание и уважение към тях. Информационният контрол в Северна Корея е доста засилен. Всяка информация, която населението чува по телевизията, е строго подбрана и поднесена приятелски. Лидерите се изобразяват като гении, идеолози, герои, които винаги са в защита на населението и водачи на страната към перспектива. Шансът някой севернокореец да чуе по телевизията, че владетелят му е направил определени грешки, граничи към нула. Това не е възможно. Ако случайно посетите Северна Корея като турист, ето и някои важни правила, които трябва да знаете. Ако снимате когото и да било от династията Ким, то снимката трябва да е в цял ръст от главата до петите. Не се позволява изрязване на снимката, все пак трябва да се види величието на този севернокорейски лидер. Всички печатни материали, изобразяващи членовете на династията Ким, не могат да бъдат намачквани, повреждани или изхвърляни. Това е абсолютно забранено. Сега като се сетя, ние едно време се палихме печката с вестници, така че добре, че няма такъв закон в България. Щях да правя клипове от Белене. Тук се сещам и за една история, която бях чул по телевизията на бившия футболен национал Божидар Искрен от Гибона. Той е бил на турне с националния отбор по футбол в Северна Корея и тъй като един от мачовете валял голям дъжд, след като се прибрал в хотела си, той решил да изсуши обувките си. А какъв е най-добрият начин да си сушиш обувките? Разбира се, пълниш ги с вестници и те така поемат влагата и съхнат по-бързо. И той така направил. По някое време дошла камериерка и явно е забелязала, че вестниците, които са били в стаята му, ги няма. И 5 минути по-късно, познайте, на вратата му чука полиция и искат да го арестуват. След известно време разправи и тогава става ясно, че на вестниците имало снимка на владетеля на Северна Корея, което както видяхме е нарушение и поради тази причина искат да го арестуват. Но разбира се, като гости все пак нещата са се разминали благополучно. Друго важно нещо, което трябва да знаете като туристи е, че ако решите да посещавате някои от многобройните статуи, всички туристи се изреждат един след друг и се покланят, като ръцете трябва да са в страни от вас. Няма друга позиция, на която да държите ръцете си. В джоба или на кръста, даже не си го и помислете. Северна Корея е една доста непозната страна, но и също така доста наудничава. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било интересно. Можете да ме подкрепите като се абонирате за канала или харесате клипа. А от мен е чао и до нови срещи!